Облегчаване на кашлицата само с натурални продукти? Да, възможно е. С продуктите на Пектатусан. Нека ви разкажа. Здравейте, аз съм доктор Таниел Минков и съм специалист уши, нос, гърло. При вирусни инфекции дихателните пътища често се засягат. Това уврежда тяхната лигавица, което причинява кашлица и затруднено дишане. Натуралните масла, като евкалипт и мащирка, имат доказано противовъзпалително и успокояващо действие върху дихателната лигавица. При кашлица препоръчвам продуктите на Пектатусан от доктор Бано БГ. Те са изцяло натурални и изключително много помагат при кашлица и затруднено дишане, когато сте настинали. Балсамът на Пектатусан облегчава кашлицата, спомага дишането и отпушването на носа. А за най-малките имаме Пектатусан Baby. Балсам за бебета над 6-месечна възраст и за хора с чувствителна кожа. Балсамите се нанасят много леко върху гърдите, гърба и врата. А за успокоение на кашлицата, разбира се, и последният продукт на Пектатусан – сиропът с иглика и мащирка. Сиропът за кашлица прекрасно се допълва с балсамът от същата серия. При първи признаци на настинка доверете се на Пектатусан, вашият естествен помощник при кашлица и затруднено дишане. Какво ще кажеш?